В рамките на 10 дни от 7 септември всеки българин ще може да се включи в националното преброяване онлайн. Това ще става чрез предварителна регистрация и попълване на електронна преброителна карта на цялото семейство. Така ще се спести посещението на преброител. Системата ще върне на неговия имейл адрес, с който се е регистрирал, един 15-цифрен код. Който код те трябва съответните лица да предадат на преброителя, който ще ги посети. От 18 септември 665-ма преброители ще започнат да посещават домовете на живеещите в Хасковска област. Те ще попълват специална карта, в която ще бъдат включени всички българи, от най-големите до най-малките. Всеки български гражданин е задължен да участва в преброяването с закон. Ако някой откаже, го грози глоба в размер на 160 лева. Ще даде една качествена информация за жилищния фонд, за демографската картина, за това какъв е животът на гражданите. По оперативните програми също ние трябва да имаме една ясна картина, всъщност каква е към момента точната, конкретна информация за населението, за да може да се разпределят и финансовите ресурси по тези оперативни програми. Измежду преброителите има и резерви в случай, че някой се откаже. До момента това се е случило с около 30 души. Всички анкетьори ще получат лични предпазни средства. Регионалната здравна инспекция в Хасково също е оказала съдействие. На всички, които участваха, им беше казано, че имаме контакт с РЗИ и те са готови, ако има желаещи от тях, приоритетно да бъдат вакцинирани. Нямам аз лично информация към този момент да имаме желаещи. Националното преброяване се извършва веднъж на 10 години. То трябваше да се проведе на 22 януари тази година, но заради ситуацията с COVID-19 бе отложено за дните между 7 септември и 3 октомври.